Давай, Мишо. По-силно. Ай, вземайте си малко. Хапвам картинки, работи. Пресно от мината. Живе, това е кирката от Fortnite. Ей го косменшала на ето. На ето. О, изморих се. Това е моята каска. Ей, то с хубав превейтър. ръце, мъски. Мъски. Ей го, ето хубав превейтър. Значи това 15 лева, той 20. Ай, ти правиш, 60 бе? и там 80. Брат, просто се купава така на локална. Защо там? А защо тук? Защото там Тъпли се, там. Добре. Взимаш просто. Ей то, Това е наречено лайте капра. само главината е хубава тук. Така е. Кой се остави каската на земята? Илон. Аз се изморих, бе. Ужас, не мога отиля, бе, да го... Тя го отби... Не отгоре, бе. Откъде Отдясно. отстрани, бе? Отстрани, да. Как се цепи отстрани, аз не мога. Не, не скаш. Сима. Индианци. Още малко. Сега подскочи и само дигни. Ай, скачай се. Дай назаре, дай. Не натам, назаре. Дай, чакай. Ай, здесь на майка. Ти има шипка, може да си направим чай. Само топъл дай, не трябва това. Аз съм спикав. Жгузлин, индианци. Трябва да я пречистим. Индианец там. Айде! Ой, какво се случи с това? Кой не му се е случило на това GoPro? Яде. Здравейте, приятели, ще правим влогинг сега. Байки чеки, давай, байки чеки. Сега ще правим байк чекой. Его, то дътя, дето му е кара. Срамарите са най-добрите, ей. Аз съм срамарец. Мен да знаете. Какво каза? Срамарите са най-добрите, ей. Давай! Дай шо! Давай! Дай зле! Дай не нартанец! И сега ще спусти мутиката и ще я хвърли. Желение, аз съм чувал, че който кара срам, много е срам. Това вярно ли е? Не е вярно, който се кара срам, става първи на борец. Че що не стана първи? Отзад Стана напред. косми на първи съвсем. Напред. Милани? Винаги. Ти какво ще кажеш за аудиторията? Харесайте видеото и се абонирайте за канала. О, да, най-доброто. Ще ти дебеля, защото той е бачка тук. Ако не бяхме той, нямаш да клима клипа и го виж. Индианеца е там, копа. Ко правиш, бе? Браво. Добро момче. И така, приятели, се включим, като има малко прогрес. Така, гайс. Продължаваме. Е, тя двете трябва да ги махна, стрионката. Така бачкат момчета. Милан се ядоса. А тук не че колко е трудно, майко. Това е много трудно. Тонката тук правя пътеката. Опа, камъка. Тук пътечките, там ще има вираж и там е най-бавното норко. Миланката. Трябва ти камъни за скука, да го дигнем. Милани! Ела. Вземи триона. Виж, така съм го почнал. От ей тук. Това с кирката ще го... Не, дай с триона. Нацапах си. Губим сега това дълтя. Не там, бе! По-долу, бе. По-долу. Иначе трябва да се слага пръст, да се слагат бабунки. Миша. Миша, снимай. Така. Тонка? Тонка? Нещо за YouTube. Да казвам. Най-добрият багер съм аз, обадете. На 112 обади. Вижте го какво правите. Моят номер е 112. Това номер е 08. е или 69, или 67! Или една му тука глата, те напуха въпрос, те наступя се глата. Те напуха ме те въпрос. Ето ти откача глата. Дем запра. Какво ще кажеш последно? Последно, чета. Майнкрафт сервер. Абонирайте се за канала. И си купете Норко Ауро 2020. Майнкрафт сервер. И играйте Fortnite. Това е най-добрата игра, момчета. Това момче
Бих го, когато почнах да играем, сега аз не мога да го бия. Има, първо, че е 300 левел в Fortnite. Има вече почти 1000 часа на Fortnite, аз имам 2500 от 2020 година. Така. Смятайте колко много колко много играе този малкия. И така. Миланка, как са? Ще излезе. Ами затова са стрелна. Аз какво ти казах? Не. Никакъв трил. Добре. Ами приятели, Стрелна ще има до утре да режеш. ще се включим утре. Те да е после... Утре по същото време. Сега след 20 минути. Като вече имам някакъв прогрес и започнем да правим скокчетата. прогреса, бе? Нали така, Миланка? Показа ли прогреса, бе? Да, показахме го. Браво. Там това всичкото беше в... Чай, сега ще ви го покажа. Умрех! Чай, се махам, че той скилка е опасен. Тъй, сега се качим. Тъй, това всичко беше в храсти. Милане, искам да сложиш снимка преди и сега на тука. Значи това го чистихме. Гледай, виж сега, виж, катери са на дървото, на това дърво. Милан. Ето го мисля. Кой не може да отрежи? Мънка ще избия на опата. Днеска си много хубав. Като рибка си. Тъй, сега остана само ето да изчистиме тука. Ето и тия пик. И Миланката отиде там. Да изчистим още малко. Виж, то И сме готови, гайс. Тъй, тук е джързи. Много цъкаме. Пазете се оттам! Да, знам! Пазете се! Пазете колелата! Дай ми, Али! Тонка, бягай! Дай ми, Ани! Няма ли там да те помажи? Ми ако падне настрани. Мишка? Кажи. Здравей. Да! Дай! Топана! Сега го разчистихме, брат. Какво правиш? За кого снимаш? YouTube. Ай влогинг. Чакай. Ай влогинг! Миляне, докъде си? До половината. Скочи върху него и се щупи. Няма да се щупи, повярвай. Няма. Режу го по средата, няма да се щупи. Аз трябва да ритам насamo да се щупи. Я ма качете и тук дръпна просто целия Няма да кон. го дръпнеш, дай реши това, виж колко бързо става. Да, Миша, ай влогинг. Аз трябва влогам вече. Давайте хора. Рап. О, всичките, амърчо. Еле-ле. Цапаното горе. Жен тъпя. Да не се сипи. Сега бутата, че ще падне. Леле. Така. Продължаваме влогинг. Скоро, готово, скоро. И това къде ли го кажа? Вие го това бръмба. Колко? Така ще. Слушайте, Миша. Топана. Мишко, кой ще дърмана? А? Ето където изслоем палета и тук скокне. Ще е много. На луто. Малката бачка. Тонката там, кове дърветата. Ще е удобно. А вие колко са го дълбайте? Тонка, как се справяш? Махам го от... Това ще е брутален скок, ти така се мяташ и така се приземяваш. Това ще го няма, ти отгоре също. Тонката режи. Трябва да дълбаем. Вижте, ето е така напълнено лекиле. Добре, ама да го дълбам, че това е... Не, Ще се мърда, няма мой зароги, ще се мърда. Няма да съм... Давай! Тонка! Ето ако е? Не, настрани е. Ей, така е. Виж, така е бе, трябва да е тъй право. Трябва да е така, то е така. А
Ай, че оби заварки. Тонка, Ай. я дръпни назад. Той е за то дебеля земя да взема храна. И така. Давай. Ай, заварки. О, Ей така. чакай. Перфе. Сега да нахвърляме камъни и така отзади и отпреди. И си Да. фай Има колко, много ще камъни спрема, Май да работи малко, сега си тя, бе. И така, гайс. Ето го скока. Опа. Малката забива пирони. Тонката се е бодна. Помощ искаш ли? Не бих отказал. Чакай. Братя, Благодаря. Тъй. Ето го скока. Тук разчистихме отгоре колони да няма. Това тук сме чистили, това тук беше, там долу ще една купчинка. Кошен палет донесохме. И ето го скока. Вече е готов. Стана само малката да му заби пирончетата. Миланка, как се справиш? добре. Колко време? И сега. Добре. Жушка, какво мислите за новия скок, който направихме за Ще е бомба, ама... За един час. Малко ще тук да помагат. Дай, Лани. С моите неща работите. Тихо. Това не е платена реклама. 4 минути Лапа трябва там. съм. Хай сега. Тръгвай си. Виж, мутка. Виж, те убива, бе. Имам също яки. Борисе, Какво направих, брат? ти какво ще кажеш за скок? Горен съм. Нали, аз тук ще курва сам. Да, ама не съм закусвам. Ти ще какво направих, брат? Какво направиш, Жушка? Жушката е тук бачка, за да може оттам. Но съм една, защото и тук има една линия, Айде да починим сега. която е тук. Чакай, бе! Айде, Която е тук. Самята бачи, Жушката иска. Защото ти като му взеш, ще е тук. вземете си И направите ще шкофите, цепиш. турбата. И скока. И от тук само се засилваш. Бам, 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 бам. И от тук го мяташ. Ти какво ще идеш? Това е 3 метра. Сигурно е 3 метра висок. Тонката оправя линиите там. Тонка, кажи нещо за скока. Напълни няколко. Колко е Пепе? И те Илана с какво направи? Пътеката е бомба. И останаха още 5 виража и сме готови с пътеката. Да. Да. После ще гледате клипчетата. Тъй, че сега почваме да скачаме. Сега ще да ядем малко. Тук донесоха да хапваме. Ще хапваме тук с ден чаеви работи. Семки, мемки. И сме готови. Ай, чуем се. Така, гайс. Скока е готов, малката бачка. Хапваме така семки работи. Борко и той семки. Жушката е той семки. Тонката и той е на семки. Столхенч. Само Милан бачка. Тонката? Милане, Малко мясана. готов ли е? Столхенч, виж му лицето. А, така. Тонката да пи малко ряза Много добър между другото. Е, тук си. И остана само тук, като замятаме, там да направим един вираж, да може да се сече. Там идваме, тук това го разчистихме, тук е колелцата. Те, всички колелета ли са тук? Тонката пада по камъните надолу. Почваме байкчек. Така. Лайте, Капра, 2021. Рокшок Делукс е. Вилка Рокшок Делукс, пак. Някакви срам гайдер сцета, спирачки. Някакви грипчета. Срам команда. Срам GX. Касета някаква там. Диско айстек. Голната. Гойната, най-доброто нещо в този колело. Сега ще я чуем. Те, продължаваме към едно убито колело. Едно много убито колело на име Гори. Това колело е сменило 5 поне. Да. Това колело е в Стара Загора от 2018 сигурно. Те, RockShox Boxer Charger с RockShox шок. До когато сложиш на ден. Те. Диско и там айстек, малети, DH. Горето е. Продължаваме към Comenshaw Furious. Горкото, да. Comenshaw Furious. Йоан е направи си байкчека. Значи, Comenshaw Furious 2019. Шока, Рокшок Делукс. Тъй. Вилката, боксер 2018. Едната спирачка, която е ръце, другата е гайки. Тъй. Значи, командата е срам. И тебе тай Хик срам. 7. И тебе тай Обтигач хиксте. Някаква... Карбони. Тук е Много някакви педалите най-скъпти. клипси за хиксте. Хик е грозен. Тук имаме курбеле търтин и някаква златна верига да се прави на богат. Ей! Тъй. Гумичи!
Гумици, Magic Mary, Заната кума! Заната отпред и отзаде. Дете също беше Я дай да видим. О, качество. Дете суиска. Те, продължаваме към най-хубавото колело от всичките. Все пак, да, отзад напред. Помяр. Така. Ой, те от 2012 година. Така имаме боксер. 2012. RockShox V-Vital 2C. Обтягач Pivot-Tech на Box One с команда на Pivot-Tech Box One. Спирачки XT-делата. Най-доброто. Седалката, хапнах си малко от нея. Гуми Magic Mary. Някакви тъпи говини. Те, продължаваме към също едно бит колело. Майско. Привейтър 2021. Нали е, Тонка? Да. Точно така. Те, почваме. Шока. Fox Fold X2 от качеството тук, нали, най-доброто. Така някаква касета там за 1000 лева. Команда XT Deore. Пълен букук. Теде обтягач. Такото там. Малети. Бартер. То не е бартер, взех ги за под наем. Боксер Ultimate. Най-доброто. Коя година е боксера е? 2021 боксер Ultimate. 23-та, още по-голям клас. Гуми. И той Magic Mary кара. Отзаде не знам колко кара. Май пак Magic Mary. Не знам. Отзаде кара гума за трактор. Хубави жени. Команда и аз. Диско и айстек. Тук имаме най-хубавото. Доминион спирачки за... Тонка, колко струваха спирачките? 2 стотинки и 22 цента с една газирана вода. Толкова с 1000 лева. Команда Шиманска, пълен букук. Тук е някакъв Race Face бар. Там си далка някаква тъпа, дето прави кючеци. Те, продължаваме с още един кош. Норко, Аурон 2020, съжалявам. Боксер, Ultimate 2018. World Cup. Така, Disco Ice Гуми High Roller. Пак от скъпите шини. Тук тази седалка не знам какво ще прави на нея. RockShox Deluxe пак. Супер Deluxe. Още по-голям клас. Отзаде, какво беше? Какви бяха задните гуми? Къде беше задната гума? И каква е? Каква е? Марка нещо? Тарго е! Те. Шини пак? Карбонови. Срам. Тук е касета. 200 лея. Не, той поне 20 лея. От левчето. Тук малети някакви DH-ърски. Да се прави на DH-ър. Курбери, не знам какви са тия, май Race Face са. Не съм много сигурен. И камбара е лапта. Камбара е лапта. Бара, някакъв на не знам който и. Race Face с Race Face лапа. Тук маска 100%. Каска Air Horn. Той кара с старата. Защото да слуша музика, защото е някакъв много тегъв. И това са байкче, които като цяло. И това беше. Кой бе? Те. Я това пъти да ми вземе нещо, ще й дам 5 ля. Слушка? Много сков. Айде отивам да го мятам. И кажи, бе. Ай, се видим после. Оп! Майко! Не! Закачих се, стой! Оп! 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 Майко! Майко! Зато ли намери, бе? Е. Пръста е златна. В пръста има злато. Злато има, бе. Виж, тази пръст, дете ще я изровиш сега. Опа, чакай, оп, чакай, оп, тегаца. Тей. Тото се опре.
Tosku смеша. Ево те така ми ходи на предната. Заздръснах я здрава и излетях пред бара. Зимичка на